Иване, ще кажа, че си като Тотофиш без числа. Големи надежди, ама празна работа. Каква танджи кламадец си ми е докарал тука? Това, Спаске, е новия ни телевизор. Иване, новия ни телевизор е по-стар от стария ни телевизор. И вероятно новия ни стар телевизор не работи, за разлика от стария ни. Защото може да е стар, ма работеше като нов. Че кой ти казал, че не работи, ма? То всичко, което докараш къщи, не работи. Дори и ти самия. Там, където има работа, аз работа нямам. Ти защо не си на работа, бе? Как да не съм на работа? Аз в момента съм на работа. Как ще си в момента на работа, като си тука? Тялом съм тука, ама духом съм там. Не ми харесва тая работа, Иване. Един ден ще те изгонят и ей тогава ще видя. Ако ме изгонят, кой ще работи, ма? Няма свестни кадри, Спаске. На никой не му се работи. Няма хора за работа, ма. Един ден ще направя успешен бизнес и ще стана независим. Независими от ракията ли? Независимостта означава да си свободен, а не да си глупав. И да игнорираш хубавите неща в живота. На мен ми се пи. И нали казаш, че си взел 50-инчов телевизор? Че той е? Къде бе? Назад, ма. Ето виж. Иване, казах ти да не фърляш стария телевизор преди да си настроил новия. И няма значение. Ти ще гледаш мача по време на рекламите. Аборигени в тая къща няма да се гледат. Ще се гледаш. Георги, точно ти ми трябваше. Ела да ми помогнеш. Насреща съм. Аз виждам, че си насреща. Да не съм сляп. Не бе, тъп. Насреща ще хо. Ай, че закъснявам. Въй, мами, чакай. Да не си намери гадже. Ти за това ли мериш на ароматизатор? Как се казва? Не си ли още малък за такива работи? Презервативи ползваш ли, Георги? Нимай да не свършиш като мен. Безделник. С проста жена. Георги, ти гледай първо да се изучиш, пък после ще мислиш за семейство и деца. Георги, ти що не си на училище? Браво е! Браво е! Пуста, бе. Ух, как ми се иска и баща ти един път да ме зарадва с нещо романтично за какъвто и да е телевизор. Прати те да купиш картофи. А? Гледай на телевизора, дойде ли? Не! Никой не е дошъл още! Сега? Не! А сега виждаш ли нещо? Нищо не виждам, бе! Как така нищо не виждаш, ма? Кажи ми какво виждаш? На кое какво виждам, бе? Не те разбирам. Трябва да отварям ли нещо, какво? Трябва да отвориш, да. Сега ще ти кажа, Спаске. Отиди пред някой огледало, завърти се, кликни и си отвори газа и ми кажи вътре какво виждаш. А? На телевизора какво пише, ма? На телевизора пише Тренитрон. На екрана какво виждаш? На екрана на телевизора, не на телевизора, на екрана! Как какво, бе? Черен екран виждам! Какъв черен екран, ма? Ти пуснал ли си телевизора изобщо? Нали ми каза да гледам на телевизора? Ей, много е простата с моята. Как ще видиш нещо без да си го пуснала, ма? Пусни го! Аз хубаво ще го пусна, ама няма ли да му стане нещо, ако го пусна? Има ли гаранция? Гаранция Какво? има ли? Не, чакай, Спаска, чакай! Какво правиш, ма? Какво правиш? Ната го ще го пускам. Как ще го пускаш, ма? С дистанционното се пуска! С дистанционното се включва, Иване, не се пуска. И как мога да разбера с кое дистанционно се включва? Те са 3. Защо са 3? Защото момчето ми обясни, че едното е за увеличаване на звука, другото за намаляне на звука, а третото е за смене на каналите и четвъртото е за пускане на телевизора. А къде е то? В едно кашон ще трябва да е. Ей тук. Ей къде. И с кое по-точно се включва телевизора? Никол, извинявай, че закъснях, просто имах много важна бизнес среща с едни инвеститори за един нов мой проект. Не, няма нищо. За какво става въпрос? Иване, после си от